Вещица. През 12 яни век се родил един човек. Той на вещица приличал и децата не обичал. Носил вещица в ръка и танцувал ча-ча-ча. Здравейте, хора! Здравейте, хора! Ние сме Кеф Нон-Стоп. Днес ще направим едно предизвикателство. Познай Какво казвам? Тя не го знае много добре. Така. Не, знам го просто. От този телефон ще пускаме музиката. Моя. Да, тук iPhone. Така, това предизвикателство представлява значи едната от нас си слага слушалките и другата казва някаква дума без глас, защото случайно да не се чуе. Например, здравей. Ето така. И другата трябва да познае какво казва. Та, ако ви е интересно, останете. Ако не ви е интересно, изчезнете. Ето тук е бутон. Тук е бутончето за да изчезваме, така че Чао. е интересно. Ако не ви е интересно. А на готините хора, които гледат, айде оставите. Така, кой ще бъде първи? Камък, ножица, хартия. Камък, ножица, хартия. Куче, пишка в тенекия. Раз, два, три. Добърте се първо. Да пусна ли музика? Не знам с къде се пуска. Казвай. Ти мучиш. Казвай дума. Why no? Болница. Не. Болник. Болник. Молник. Моля. Мощност. Молив. Молци. Дебелана. Какво? Предаваш се. Да. Думата беше боулинг. Болник. Боулинг. Задра. О, Боже. Сега е твой ред. Къде извада дъвка? Конюшница. Не. Улица. Не. Конна полиция. Не. Аз. Конна полиция. Не. Конституция. Да. Една точка за нея. За Димана. Ради ти. Какво? Манакенене. Мразя те. Мразя дивно. Марсианците. Брадвите. Майките. Братята. Бративите. Братците. Мразяте. Браните. Предаваш ли се? Да. Думата е брандиране. Какво? Брандиране. Брандиране. Да си правиш косата на спътищата. Аз не знаех това. Така. Абе това цяло изречение ли е подявно? Не. Не е против Конституция. Да! Виж колко съм добра, хора. Вижте колко съм добра.
Ами, какво да ти кажа? Гледаш ли ме? А? Гледаш ли ме? Да. Язмор. Изпотен. Лимон. Тампон. Лимон. Предаваш ли се? Не. Не е важна музиката. Нищо. Зе. Морис. Лимон. Лимон. Лимонада. Лимон. Макарон. Напад. Лимонка. Лимонка. Лимон. Предаваш ли се? Не, направи го на хората. Не ви ли прилича на лимон? Лимонен. Не! Свързано ли е с лимон? Не! С какво е свързано? Нищо, айде. Знай. Не Айде. дам жо. Айде де, виж, трети път ще го гледам. Най-малкият възможен жок. Това е спорт. Е пак? Спорт! Добре де. Кикмон. Футбол. Баскетбол. Плуване. Масе лимон. Предаваш ли се? Да. Думата беше кикбокс. Ти правиш така. Не! Ти лимон. Не е вярно, правя си кикбокс. Че. Карай първо. Че да се случи. Ти си превъртял всички песни, не е честно. Каквото. Не, искам да си Калифорния. Ужас! Ми Калифорния, сам. Не, на Галина една песен. Добре. Така. Лявак? Кеф нон-стоп. Как го зна? Имаш 3 точки. До 10 играем. Или Не, до до 5. пет, до пет. Добре, до 5. Това е изречение ли? Не. Я пак? Моля? Шампуанчето. Чакай. Защото прасва. Я пак? Шатото прасво. Шатото прасво. Подкажи ми. Да, так, нам джоката ще познаеш. Ти не ми даш накрая. Ма ти си много добра. Аз съм много добра. Не стани добре, ти. Подкажи ми, де. Вид змия ли е това? Не. Ох. Предавам се. Селско стопанство. Фу! Селско стопанство. Ти си добре. Дайте нещо да измия. Да измия, да измисля. О, ето това.
Мочиджи? Не. Моливник? Не. Моливниче? Не. Моливче? Не. Сега ще ви я кажа. Думата е. Ти не си нормална. Калифорния. Гледаш ли ме? Дай жокер! Ами, това е вид действие. Гледай ме. Колко време ни става? О, Боже, 11 минути. Кажи пак. Моливниче? Не е свързано с моливи. Глиноизделие. Нали казахме, че е вид действие? Да правиш глина. Предавам се. Противоречи. Да ти оказваш нещо. Добре, сега това е последният път. Да, една точка за мен, ти като не познавам. Не играем само за познаване. Имам една точка. Не, защо? Защото ти не позна. Ама ти като не Добре, познаеш, айде няма една точка. да познаеш. Значи им са... Пастравона. Пастраура. Малалау. Палау. Макарон. Манани. Действие ли? Не. Съществително. Да. Пак? Да. Да. Думата е пасарелка. Какво е това? Тук има един път. Тук има едно е така, което минаваш покрай. Така. Над. Така. Това беше днешния ни клип. 4 на 0. Добре с нулата. Нищо. И други игри ще има, в които аз ще съм по-добра. Вярно. Това беше от нас за сега. Дано ти път ви хареса. Дайте там зад нагоре. И се абонирайте. До другия път!